бях направила няколко други клипове, които мислех да качвам, но не можах, понеже не се получиха и намерила съм село. Пишете коментари дали клипа ви харесва, абонирайте се съответно, ако искате. Ако искате също слагайте и лайкове. Предлагайте какво да правя. Канала ми е съвсем нов и е готов за идеи. Аз ви казвам, че може да направя влог на Майнкрафт. Кажете доколко ви харесва тази идея. Другите неща, на които ще снимам, са Smite и League of Legends, може би. Може и на Sims 3. Ще снимам също и в сървъри. Хамачи и не хамачи. Тук в селото намерих тези неща. И както виждате, тук има коне и като намеря седло, ще опитам един. Ако искате да разберете ли повече неща за мен, пишете в коментарите. Ако някой от вас не знаят за Майнкрафта, се надявам да съм им полезна. Това е забавна игра. И ако се чудите от колко време я играя, не е толкова малко, около година. Не, може да не ми личи. На Смайта ще играя за сега с Бастет. Аз съм на 10-то ниво. И така. Нямам този човек. Сега само ще събера кабелстоун. Ако се чудите коя е програмата, с която снимам, казва се Fraps. И е доста лесна за използване. Аз, честно да ви кажа, се чудя какво да правя. И мисля да обеда градините на селяните. И ще си направя един меч. До вечера ще ме гледате как умирам. По-добре е да не взимате неозрелите картофи, моркови и пшеница. Следващия ми клип ще е на някой сървър на Майнкрафт с братовчетка ми. Тя се казва Ana7334. Предполагам, че или ще е в нейния хамачи сървър, или в KingCraft. И понеже не знам какво да правя, докато дойде нощта, събирам тези пшеници и после ще видите как ме килят зомбита. Надявам се да ви харесва как умирам. Като за начало ще си направя един меч и ще си сложа броните. Ще си довърша сета. Не съм го правила, намерих го. Ето, тук взимам дърво. Грешно кликане. Селяните се страхуват от зомбита. В случай, че някой от вас не знаят, зомбитата ги убиват. Надявам се, ако ме убие нещо, да ме спалне тук, защото вече спах една вечер.
ако някой от вас не знае, това е савана. Не се чудете. О, аз се чудя защо няма зомбита. Ето това е скелет. Знам, че говоря като пълна новачка на Майнкрафт, но говоря така за тези от вас, които не са чували за тази игра. Не мисля, че има такива, но за всеки случай. Селяните винаги тук си слагат лава. Понякога къщите на селяните са закопани. Пак ви казвам, ако клипа ви харесва, абонирайте се и лайквайте. Също, ако имате някакви предложения за игри, казвайте какво да стоя, на какво да правя клипове, как клиповете ми да станат по-интересни за вас. Ами мисля вече да отивам към къщата. И мисля това да е клипът. Това беше от мен. Аз бях мисис Китикет и довиждане. До следващия клип.